Като дискриминационно определиха общинските съветници на Пазарджик предложението, внесено от Георги Коприщенов, за приемане на наредба за отпускане на финансова помощ за насърчаване на раждаемостта и отглеждането на деца на територията на община Пазарджик. Това, което аз мога да кажа като вносител, е, че искам да приема мнението на някои колеги, с които дебатирахме, и да променим едно от правилата, което е за настоящ или постоянен адрес на родителите, които кандидатстват за помощта, да стане настоящ и постоянен адрес. Като имах разговори с и трите родилни отделения на територията на община Пазарджик и те приеха с голямо одобрение идеята да стимулираме раждаемостта да бъде тук, а не да се мигрира в други по-големи градове. Обаче при различни обстоятелства, които трябва да се съобразим с тях, нека да бъде това да се бъде премахнато. Третото нещо, което искам да се съобразя най-вече с колегите от ГЕРБ, е за да не натоварваме бюджета и да се приема наредбата още от 1 юни 2024, както е записано в материала, нека да бъде приета от 1 януари 2025 заедно с новия бюджет. Срещу наредбата се обявиха и съветници от различни политически сили. Вашата наредба включва дискриминационни условия за отпускане на средствата. И тя обвързва раждаемостта единствено и отглеждането на деца единствено с парично-материално стимулиране. Толкова години работя, казах го в една от комисиите. Аз си мислих, че децата се създават с любов, а не с пари. Аз може да съм завършила средното си образование с златен медал. Отличник съм, но тази наредба не ме прави равностойна на един вишист. Точно за това говорим. И моето дете е по-малко ценно за тази община и за вашите подвижници. Колега, наистина самият текст на вашата наредба не струват. Намеренията са ви чудесни, но кажете ми какви са реалните резултати, които искате да постигнете с това. Ако сега Общинския съвет Пазарджик днес гласува текста, който сте предложили, какво да очакваме след 4 години? Има намаление на раждаемостта последните 6 години и това ще бъде голямо стимулиране за моите семейства да създават нови деца. Ние трябва да се дадем отговор на въпроса, искаме или не искаме да подпомагаме нашите млади хора. Ясно е, че всички искаме. И като всички искаме, въпроса да решим как. Колегата Коприщенов предлага един подход. Това, което чухме днес от кмета на общината, той счита, че трябва да има друг подход. Но един не изключва другия. В хода на дебатите кметът Петър Куленски направи друго предложение за тройно намаляване на цената на храненията в детска млечна кухня. Аз и екипа ми предлагаме нещо наистина работещо и полезно за младите семейства, което няма да има еднократен характер, а напротив, ще има постоянен характер. Ние вече работим на това да подпомогнем детската млечна кухня. Ние ще предложим наредба, с която да дотираме изхранването на децата от детската млечна кухня, така че дневният купон да стане на една нормална, достъпна и поносима цена. Много добра практика, между другото, която има и в други общини, с която ние ще гарантираме, че ежедневно децата на Пазарджик ще имат достъп до едно здравословно, разнообразно и на една достъпна цена меню. След дебатите, предложението на общинският съветник Георги Коприщенов не получи подкрепата на останалите съветници. За гласуваха само 16 от тях, 4 бяха против и 19 се въздържаха.